Заедно сме с енергийният експерт Иван Хиновски и с председателят на Асоциация активни потребители Богомила Николов. Темата е свързана с това как потребителите да преминат на енергийната борса и въобще всичко свързано с либерализацията на енергийния пазар. Добро утро, господа! Добро утро! Малко се получава един сложен пъзел. Според мен това допълнително обърква хората. Дайте да го изясним сега. Няма как да сменим енергийния си доставчик, но пък можем да участваме на енергийната борса и това до някъде да доведе до по-ниски цени на електроенергия, които плащаме. Така ли излиза или въобще какви са тук капаните? Господин Хиновски, да започнем с вас. Малко като дефиниция искам да кажа. Първо, не е нужно битовият потребител да излиза на свободния пазар. Той не е длъжен. Второ, той не участва в либерализацията. Значи, либерализацията е комплекс от действия на оператори на мрежа, търговци на електрическа енергия, но той не е преко свързан с дейността на битовите потребители. Битовите потребители са потребители на този пазар. И като такива тем, нищо не ги задължава да си сменят доставчика при старта на този процес сега от 1 април. Mm-hmm. Това е една спекулация, която според мен е, аз лично смятам, че е медийна, защото се опитва да се преекспонира един процес. Да, наистина от 1 април бита ще може да излиза на свободни пазар, в смисъл такъв да купува електроенергия не от краен снабдител по регулирани цени, а може да се договаря с търговци въз основа на договор за доставка на електроенергия, което обаче в никакъв случай не е 100% задължително. Той... Ето, веднага вадя едно заглавие, понеже казахте, че става въпрос за нещо, което е медийно. Сменяме доставчика на ток по интернет. За целта трябва да сме платили сметките си и да имаме електронен подпис. Заявленията за промяна на доставчика на ток ще могат да се подават и по интернет, както ви казах, но при тези условия. Трябва да имаш и електронен подпис. Това е записано в публикуваната от Комисията за енергийно и водно регулиране инструкция за смяна на доставчика от битови и малки бизнес потребители, които са оборудвани с електромери без почасово отчитане. С нея се дава възможност на домакинствата да излязат на свободният пазар на ток от 1 април, от когато в сила влизат и стандартизираните товарни профили. Ето. Е, това го обяснете на хората. Е ли е възможно да се случи? Е възможно. Вижте, смяната на доставчика от стандартния до момента, така наречен краен снабдител за София, ЧЕС, за Пловдивския регион и ВИЕН, значи, че вие минавате от статуса закупувам електроенергия на база общи условия, което е всъщност до момента схемата, се преминава в една индивидуална търговска схема. Тоест, вие сключите договор. Mm-hmm. Отделен от общите условия на крайните снабдители. Вие се явявате в нов статус. Демек, сключвам нов договор, различен от електроразпределително дружество, да, което ми доставя но сега тук. Това не е задължително, изрично го подчертавам. Във Франция, в Германия, в Белгия, 95% от битовите потребители си остават в статуса на крайния снабдител. Добре, не правят тази стъпка риско. Все пак това крие рискове. Иска се повече информация за търговските условия, за някои специфики в самия договор, за неустойките вътре в него, за цената, различите, структурата на цената. Защото не е толкова проста работа. Въпрос е, ако подпиша договор с нов доставчик и го сключа този договор, означава ли, че ще плащам автоматично по-ниска цена за електроенергия? Не, със сигурност. Със сигурност не. На този етап то няма и желаещи. В смисъл няма доставчици все още. Защото според нас все още има бариери, които трябва лека по лека да бъдат отстранени, за да може да се увеличи броя на желаещите, на доставчиците. И сега веднага ще ви обясня първата бариера, mm-hmm, или капан, къде се крие. На първо място процедурата по смяна трябва да бъде много лесна за потребителя. И
аз ще направя няколко пъти аналогия с мобилните телефони. Ще ви върна назад във времето. Ако искате да си смените доставчика на мобилния телефон, трябваше да минете през една камара бумаги преди няколко години. Така след беше. Това се прие от Брюксел обаче един регламент, който задължи доставчиците не само автоматично да направят всички бюрократични процедури за вас, вие само отивате, правите едно заявление и край. Но и да ви запазят номера. И вие си сменяте доставчика, но си пазите номер. Ето ви, нали, предпоставка за това хората да сменят оператор. Тук, ако искате да, примерно, виждате изгодна оферта, искате да я смените, обаче се оказва, че трябва да набавите нотариален акт, акт за свидетелство за раждане и така нататък, нали, една купчина документи. Отново административни пречки. Ако това го запише КЕВР в правилата, нали, за смяна, с оглед сигурност и така нататък, гаранция. Ви давам, че процесът спира. Това е едното. И второто нещо, което според мен е даже още по-важно, защото с документите може да се преборим. Второто, това е статута на електромера. Към момента той е собственост на дружеството, което управлява мрежата. Съответно и достъпа до него има само това дружество и никой друг. И тъй като, нали, вече знаем процеса как върви на Запад, нещата отиват на там, че търговците на електроенергия всъщност са търговци на данни. Това, което на тях най-много им трябва, за да могат да търгуват и да си направят добре офертите, е достъп до данните, ако може в реално време, онлайн най-добре. Само, че след като този електромер е собственост на мрежата и търговеца няма достъп до него, и аз нямам достъп до него като потребител, примерно да мога да си сложа едно устройство към него, с което да си чета на телефона или той да получава данните, общо взето много по-трудно може да се контролира процес и тези търговци да извлекат оптималните възможности, за да нагласат цените, така че да са достъпни. Така че това е едно препятствие, което в близко бъдеще ще пречи, а иначе в непосредствено бъдеще, нали, в рамките на тази година не очаквайте почтата ви да бъде затрупана с флайери от доставчици. На първо време няма да тръгнат нещата. Виждате трудности? За сега самата регулирана цена е, знаем, много ниска. Знаем всичките там регулативни фокуси, които през годините се направиха така, че цената да остане ниска, пък за индустрията да е висока. Нали, родихме феномена стачка на индустрия, който не се е случил в света. Общо взето сега тази опция, която се дава, е по-скоро за домакинствата, тези, които са свързани обаче с малкия бизнес. Така ли излиза? Да. Зад малки бизнес има възможността да излезе на този пазар въз основа на договори с избран от него търговец. Но това също минава през една фаза на формализиране на начина на отчитане, т.е. той трябва да... Тъй като има две опции. За запазването на старите електромери трябва да бъде свързано с прилагането на така наречените СТП-та, стандартизирани търговски профили. Това е един стар, бих казал, подход. Новият подход е смяна на електромера на този потребител с записващ и да втората, третата фаза, т.е. третата еван, който е най-модерният, с онлайн отчитане. Това е свързано с разходи и във всички случаи с разходи на мрежовият оператор, който ще доведе до повишаването на цената на неговата услуга, т.е. до повишаване на цената на електроенергията. За една страна, като България, в който цената на електроенергията е определено се потиска по много причини, ние го знаем това. Това нещо няма как да се случи. Аз лично виждам един процес, който ще неутрализира, т.е. стремеж към излизане на свободния пазар в резултат на тези фактори. Добре, дайте да го видим като казус как стои това. Примерно, собственик съм на фирма, която е регистрирана по ДДС. Мога ли в този диапазон да закача и домакинството си към електромера, който примерно ще има фирмата? Теоретично може, няма пречки. И в смисъл, излизам на свободния пазар по този начин.
Стига тая фирма да има достатъчен оборот, че да има търговец, който да е заинтересован да ви направи оферта. Защото ако правите 50 лева сметка на месец, просто трудно ще намерите търговец на този етап. А колко трябва да е още сметката за ток? Примерно, особено сега пък зимата, примерно, питайте, се трупат. То вече е пролет, да е зимата. Питайте някои от търговците, но на този етап общо взето от търговците атакуват, нали, от средно големи компании и фирми нагоре. Нали, все още оферти към малките и към домакинствата няма, но скоро и това ще се промени, аз се обзалагам. Каква е практиката в момента, тъй като ние сме правили проучвания и сме консултирали подобни проекти. Най-масовата практика, т.е. най-масовото явление, което ще се случи, това е обединяване на битови група, битови потребители в рамките на етажна собственост. Примерно които, целият блок, нали? Целият блок, да сключи договор. Това е търговците, които те се интересуват. Но това също е свързано с средица неудоста, защото... Ама един ден, истина всичко пропада. Да, не пропада. Въпросът е, че той остава един... Не е изгодно за търговеца да идва да кажем, само за 5 апартамента в една кооперация. Да, и тук трябва да се свържат законите, нали? Закона за етажната собственост да дава възможност за взимане на някакво решение, нали? Което да пък е да е легитимно след това за договор с търговеца. След което обаче следват редица неща, които са доста по-сложни, които трябва да бъдат ясни. Това, че, да кажем, се пристъпва към сключване на договор. Значи има консенсус между групата потребители или сам един е потребител и търговец. Следва преговори по клаузите. Най-честата уловка, една от най-честите уловки, която се прилага, това е, че се оферира по-ниска цена на пръв поглед, казвам в кавички, от тази, която е на регулирания пазар. Като не се дава пълната информация, че към тази цена трябва да се пашат допълнение, добавки. И респективно, втората уловка е начина санкциите при забавени плащания или при неплащания, искат се банкови гаранции. Тоест, процесът не е толкова елементарен, както до сегашния статус клиент на крайен снабдител. Това искам изрично да подчертая и много пъти сме го подчертавали. Примера на Богомил Николов с мобилните оператори беше доста адекватен, но това сигурно ще се случи след години. Ама той току-що се появява отново. Нали? Колегата казва, че ще започнат реклами, които да премълчават недостатъците на една оферта, да открояват предимства. Това го видяхме и в мобилните телефони. Общо взето, това са особеностите винаги на свободния пазар. Нали, конкурента се опитва да си хвали най-доброто и да скрие лошото. Да предава дъмпинг. И в тази игра, така да я нарека, нали, потребителите просто трябва да бъдат грамотни и винаги да търсят къде е уловката, малките букви и т.н., за да не бъдат подведени. Добре, вие казахте, че търговците трябва да предложат добри оферти. Обаче, какво ви говори това, че има енергийна бедност и 61% от българските домакинства са включени в нея, попадат в тази статистика? Говорим и това, че държавата трябва да развие специализирана политика към тази група. Първо, ние нямаме дефиниция за енергийна бедност, защото това е понятие, което е различно от бедността. И второ, след като се дефинира точно тази група, трябва да има механизми, които да водят към преодоляване на бедността, което означава не да се дават пари на калпак за човек, който попада в тази категория, а да се помага на такова домакинство, което е квалифицирано като енергийно бедно, да преодолява. Например, ако то се отоплява с електричество, с печка такава обикновена, която знаем е изключително енергоемка, подмяната на тази печка с, примерно, климатик, който е три пъти по-енергийно ефективен, ще доведе до това, че това домакинство ще се отоплява при същия комфорт с три пъти по-малко средства. Или, да кажем, подпомагане на изолиране на жилищата и т.н. Мерки има много и най-различни. Въпросът е, че ние не сме започнали да изобщо да дефинираме този проблем и да начертаем стратегия с мерки, нещо, което в повечето западноевропейски държави се
прилага от години. Вие казвате, няма дефиниция, но доколкото разбирам, сега един от методите ще бъде свързан с това да бъде премахнати ваучерите и да се покрива част от сметките за ток, примерно. Аз не мисля, че това нещо е толкова просто, защото, вижте, ние не отчитаме редица много модерни неща, които се случват в момента в Европа и в света. Значи, ние живеем в един замръзнал статус преди много време, говорим само за енергийна бедност. Светът днес е много тревожен от огромното запрашаване, от тежките екологически последствия, от отоплението на бита. И аз смятам, че рано или късно, а това вече е поставено в дневния ред на Европейския енергиен съюз, че въпросът с енергийната бедност трябва да бъде обвързан с трите останали теми. Енергийна ефективност и опазване на околната среда. Mm-hmm. Тоест, ще получават помощи за отопление тези, които реализират мерки за енергийна ефективност и се отопляват екологично. Тоест, не се използват твърди горива, мокри въглища, използват се специални системи с очистване на въздуха. Защото, вижте, не само... значи, помагайки на бедните, ние не трябва да увреждаме другите потребители. Между другото, околната среда. Не знам дали знаете, но има вече приет регламент, според който строителните норми ще бъдат силно завишени след по памет 2018 или 2019. И ние като държава членка на Европейския съюз ще трябва също да изпълняваме тези норми. Това означава, че само след 2-3 години, когато влезе в сила, ако искаш да построиш нова къща, тя ще трябва да отговаря на много по-строги изисквания за енергийна ефективност и на тази къща изобщо няма да й се налага да има печка и да използва някакъв вид гориво и да замърсява въздуха. Така че в тази посока, това е единствената посока, по която може да се върви. Друг е въпроса, нали, колко ще струва и кога ще могат всички къщи да стигнат до тази характеристика. Както го очертахте, това го виждам след 2020 година на някакъв много начален етап. Да. Между другото, има директива, която изисква така нареченото начало на въвеждането на сградите с нулево потребление на електроенергия, които вече има построени в света като образци, в които наистина няма връзка с външна връзка по електроенергия и по вода. Всичко се рециклира в рамките на сградата и също така всичките видове възобновяемо отопление се прилагат. Геотермия, слънчево отопление и така нататък. Това което ми говорите, ми звучи като лъскава страница от списание за свързано с енергетиката. Нали? Това просто само го виждаме на картинки. В реално време не знам кога ще го виждаме. Вижте, то в най-скоро време ще ни почука на вратата, защото 2018 година имаше предложение всички новостроящите сгради в Европейския съюз да започват да бъдат. В каква реалност живеят повечето българи. Да, но вижте, значи, стоейки в този куп на богатите Европейския съюз, ние не можем да казваме безкрайно, ние това не можем. В един момент ние ще бъдем изхвърлени от този клуб. Mm-hmm. Просто ще трябва да сменим клуба. Да сменим клуба. Трансфер. Добре, последно искам да ви попитам по една тема, свързана с топлофикациите. Остава въпрос за поевтиняването на природния газ. Това, което ни казват от КЕВР, е, че няма да има намаляване на цената на топлоенергията, произведена от топлофикации, защото ще се получи едно изкривяване на сметки. Това означава, че те искат да компенсират дисбалансите в системата. Така ли да ги разбирам? Вижте, значи, ние от години наред сме под сериозни критики от Европейския съюз за това, че предлагаме напречено субсидиране на топлинната енергия. Какво значи това? Всичките топлофикации, които произвеждат по комбиниран способ електрическа и топлинна енергия, за да спазваме един принцип на популизъм, хората да се отопляват с топлофикация, дружествата, които произвеждат двете енергии, получават много по-скъпа, продават много по-скъпа електроенергията, с което си покриват разходите за заплащане на топлинна енергия. Тоест, поддържаме изкуствена примамливост на топлофикациите. Който нашата цена на топлофикацията в България няма никъде в Европа, дори в Румъния.
дори в Чехия, в Словакия. И ще кажете, че тук са много по-евтини. Тук са много по-евтини и са неестествено за сметка на, на по-скъпата електроенергия, която плаща българин от, от цяла България за няколко топлофикации. Не е справедливо. Аз със самия съм потребител на топлофикации. Но това, че напречното субсидиране е, е вредно, съм твърдо убеден. И това е първата, първата стъпка в сериозната реформа, която прави в момента в България, с това, че намалява напречното субсидиране на топлинната енергия. Това е първата сериозна реформа, бих я нарекал. Господин Ников, как си обяснявате, днес прочетох заглавие, че все още парното работи, а навън вече са около 29-30 градуса се очаква тази седмица? Какво да кажа? Знаете, има там едни правила, които са написани. Те се изпълняват чиновнически. В общи линии гледа се там три денонощия температурата да надвиши... Средната температура да е по 12 градуса. Определено и чак тогава се спира парното. Когато чиновническия подход е водещ, нали, винаги ще произвежда и такива неща. Знаете, че ако топлофикациите бяха в реално пазарна ситуация, нали, те щяха са много по-гъвкави. Съжаление, не е така. Топлоподаването си върви на общия електромер, може да си спреш парното, но то си отчита, нали? Сега отчита малко, нали? Едва ли има реална консумация голяма сградата, след като всички радиатори са затворени. Но, но така или иначе, тук принципа е важен, нали? Че, че тази услуга се, се предлага по документи, нали? а не на базата на това какво искат клиентите. Нали? Това никога не е било важно, защото това е монополна услуга. Добре, благодаря ви за този разговор и на двамата. Минахме през енергийните теми с инженер Иван Хиновски, енергиен експерт, и с Богомил Николов от Асоциация Активни потребители. Останете с нас, всяка сутрин продължава. Първият ферибот с мигранти от Гърция към Турция потегли преди броени минути. От днес започва прилагането на споразумението между Европейския съюз и Анкара. Подробности след секунди в новините.